Чакай. Ето да направя пак настройките. На баба зима края се видя. Мила пролетен сла. Сега Гелкси почва да играеш. Почнахме вече да снимаме. И в момента записва всичко. Е, сега зарежда. Кое зарежда? Това ли? Да. Ето тук зарежда, ето тук горе пише, че зарежда. Ето тук горе пише, ето тук долу. Ей, сега ще се включи. Ей, чао и хорошо. Чао, дядо. Чао, дядо. Да слушайте, мама. И да едете хляб. Аз от другия ще бъда. Аре, бе, сега колко ще чакам. Имаме време, ама нямаме време. Взема едно портмоне и... Ей, добре, дядо. Няма как. Избирай си нещо. Аре, брат ми, избирай си нещо и почвай. Брат ми, Аре, който си искаш. брат ми. Ей, почваш. Давай, само ще гледам и ще помагам от време на време. Чули, давай. Само ще гледам и ще помагам от време на време. Защо има такова място? Така, това е новото. Вече като апдейтваха играта, вече го има това място. Много възкъдеха като... Ой, не няма може да се върнеш после. Няма може да се върнеш после. Зима! А не, то е... Такъв затвор. Се върна. Аре, чунка, че още не си дошъл. Не отивам. Да, управлявам за малко. Отпусни там копчета, де ти ги държиш. Ти ще въртиш колко, аз ще карам, искаш ли? Аз карам. Изчакай да се изваля от тук. Ти се въртиш, аз карам. Аз ще карам, ти ще въртиш. Аз карам. И като гледа, че има няма. Аз завивам. Добре, не, аз ще карам, ще стреляш. Матер са сините. Не, чакай, ти ще караш, аз ще стрелям. Давай, почвай да караш. Чакам на къде да стреляш. Давай, само, давай. Не! Назарям, бе! Ей, Гекси, ще научим тебе. Една сам, чуле. Ето ще да им отвъж тук. Зави, чакай. Где натискаш нещо? Натам или натам? Натам. Ей, зави насам. Ама то много далеч. Абе, тръгвай, бе. Айде, аз хващам пак да върча главата. Стреляме. Не стреляй. Абе, спокойно, имам много патрони вече. Така, двама като играем, искаш ли вече тъй? Чао, дядо! Сега зави насам. И сега изчакай, изпръзвай. Тръгваме! Къде да тръгнем сега? Загубихме се. Загубихме. Чакай, дай намеря контрола вече. Намерих път. Извинявай, Гълце. Не дей. Айде, бе, Гълце, сприм. Изчакай малко да обоздай този танкер. Аз карам. Давай. Стреляш. Че караш, аз стрелям. Запис старт. Право напред ли? Не отдолу моста. Чуле? Да. Аз ще съм радиста. Ти стреляш хаго. Да, радиста той, който стреля. Стреляй! Защо? Когато има червен, не стреляй. Сега изчакай, спри за малко танка. Спри. Така спрях. Да огледам и някъде да съм. Скрим. Няма на къде. Тръгни по пътеката. Старт! После ще го кръстя как уча брат си на играй. Става ли, Гекси? Да. Давай! Насам! Тук има скали, не ги ли виждаш? Не можем да минем през тях вече. Давай! Ще научи. Давай. Карай. Тук има някакъв. Зави! И сега само
ще се разхождаме. Нали? Де стреля? Ой, изчакай! Не, няма раз. Давай, карай по пътеката. Всички се бият, ние ще се разхождаме. Давай. Където искам ли? Не, аз ще кажа на къде. Спрес! Какво искаш? Има червено! Къде? Зад мене! Къде е това ли? Да! Абе, то не е червен, бе, дай напред! Сега ще взема контрол. От две места с трябва да се управлява. Без стреляне! Абе, тъй като стреляме по-интересно. Ела мини отдолу моста. Става ли? Ей, този мост, нали го виждаш, да го посочвам? Този ли? Да. Мини отдолу него. Ой, изчакай! Майко, бягай! На враженска територия! Враженска територия! Ще умрем, Гъкси! Умрем! Няма, ние сме мъже. Умрем! Да, почвам ли да бомбардирам, Гъкси? Не! Дай на зарен! Готов съм! Дай на зарен! Изчакай! Дай напред! Нещо, Гъкси. Нас не изгоряха! Да. Ние не гледахме картата за той. Нещо. Да не починям. Абе, ще победим, бе. Ай, избира някакъв там. Пак почваме. Избираме Този избери, този. Да. Да, този. И сега. Давай, ти ще караш. Ма ти гледай картата, чуле. Вземаме с караба. Има кюрек. Добре. Ти гледай. Уай, изчакай. Спри, моля ти се. Обкръжени сме. Спри, моля те. Меседна. Скруса. Ще го изчакам. Пиу! Дай! Без малко. О, зад мен има някакъв. Аз исках такъв. Аз нямам такъв зад. Тук точно зад мен трябва да има някой. Ето го. Да отира ли да го гръмна? Да. Екс. Аз трябва да съм точно където е той в момента. Не дей. Давай аз. Не, включвам се с самолета сега. Него аз ще го карам изцяло. Уооо! Следващия път, моля, до сега не съм карал тоя. Да. Не, Ти си го карал. Бомбард. Да стреляме ли с бомби? Пускай бомби, Дюкси! Ай, ще го пусна. Аз карам танка и един самолет. Гледай са, как се въртим и се разбиваме. Няма да станем на... Уоу! Изчакай! Дай нагоре, бе, Гъкси! Дай нагоре! Стоп! Моля те ни! Спри! Хайде, бомбардирай. Ние двамата не сме добър екип. Не успяхме да го убием. Моя брат го уби. Синия. Мини по тази пътека, чуле? Да. И да се скрип път. Ще се качим на моста и ще стреляме онези и там. Чуле, аз ще гледам картата. И ще въртя. О, пред нас трябва да има някой. Да, там! Виж! Отдолу моста ли? Не! Тук се качи! Тук! Тук да се качим отгоре моста! Изчакай да махна той! Я обърна. Чакай! Тук вече съм аз. И сега ще се качим на моста и ще стреляме всички. Шъде! Защо говори на турски? Не турски.
Или какъв език? Да знам. Английски? Сигурно. Давай нагоре, давай. Качваме за... Качихме се. Ето така! Уау! Видях един. Ти видя ли го на картата? Не. Аз не гледам Чак, карта. гледай му. Скри се тук! Ще се опитам да вляза. Скри се. И сега ще отберем и тук и ще почнем да го стрелям. Докато... Да, на моста си. На моста си. Къде е той? Ето го. На моста си! Знаем, че съм на моста. Дай. Yes! Кой е Аз убих него и той уби мене. Виж, че интересно стана. Ооо, той аз не съм го видял дори. Нещо. Нещо, бе. Той какъв голям танк. Аре, избирай някой. Избираме туто. Не, дей. С него един удар ще ме убият. Давай, колко игри ще изиграем? Не знам. Айде. Уау! Къв танк само. Точно съм го избирал да се... Чакай, не ранскаш копчета за малко. Ела насам. Ела и тук. Чуле, ела на ето и място. Чуле, Гекси? Да, капитане. Ей! Шофьоре! Уау, как караш, бе? Поредицата ни карат тъй. Шут, бе! Не дей се смееш тъй. И няма да стигнем. Като са... Нищо. Дай направо сега. Дай направо. Добре, капитане. Каптан. Ти си моя капитан. Да отидем до ето този умрелия тук. Да ти го посочвам в момента. Не го стреляй. Уоу, тук има един. Давай. Като ще кажа... Дай! Газ! Като кажа стоп, спираш. Давай! Прицел сме. Аре, бе, Гекси! Казах ли ти стоп? Не. И сега ще умрем. Ето казах ти. Двамата ни сме толкова добри, Гекси. Наистина. Казах ти, че ще ме убият. Казвам, че давай, И аз ти казах, ама ти спря. Айде, нищо. Ама той виж с какъв стреля. Не трябва сега да се избера такъв. Аз чакай, сега ще гледаме, ама аз няма да гледам. Връщам. Връщай. Чакай, ред. Да ме тесним това. И се въртаме. И чакай, Гекси. И сега... какво Сега става? с... На тест искаш ли? Не. Защо? Така. Можеш да ти кажа едно какво е тест? Не искам да му показваш. Защо? Така. Знаеш ли какво е? Да караш танковите, дето не сме ги спечелили. Не искаш ли? Не искам. Ето този можеш да караш, виж. Кой? Който си искаш. Ето този може ли? Кой? Този? Може. На тест. Ма той не е много добър. Разбери си някой друг. Не го моля да. Ето този. Да. Този стреля с по-хубави. Тест. И аз какви може да стреля? Не става да се видим. Как да е? На ден ли да е? Да се вижда. Не. Исках на сняг. Не става на сняг. Апълка. Дан-дан-дан-дан. Апълма. Тън-трън-трън. Нали ти му направи си на сняг? Ама той беше един ден. Айде, как сега ти ще караш. Оставям ти всичко в твоите ръце, аз само ще гледам. И ще ти казвам горе-долу, какво направиш. И... Ако искаш, ти виж как стреля. Чакай, виж сега. Гледай. Аз знам. Отиди при него и го стреляй от всякъде. Искаш ли аз да стрелям? Не. Давай. Не.
Не викай, бе! Ето го виж Бързо. Отиди при него и почвай да го стреляш, бе! Не! Давай! Така няма да можеш! Знаеш как ще успееш? Ако отидеш зад него... Аз го вече го убих. Не си. Само се го пут. Като отидеш зад него, дадеш спирачки, прицелиш се в двигателя, стреляш право с него и вече е готов. Ето запуши. И сега ще гръмнем. И сега ще спрей този, виж. Набягаме. Чакай, спри да натискаш, че не мога да въртя. Не дера натиска. Ей. Искам да спра, каквото искам. Но тук трябва да ги убиваш, нали? Минавам през дървото. После да сложим на музика или не? Видя ли как гръмна? По-добре да не сложим музика. Отида този гръмник сега. И той да гръмни. Стоп. Едва и много хора ще го гледат. Не е тук да е, няма да можеш. Стрелям тревата ли? Да. Чакай, аз ще се прицелям. Ти карай напред. Учих го. Чакай, не стреляй. Не стреляй. Давай, карай. Тест дрифт. Големи уси имам. Спри. Давай, почвай. Няма да можеш. Нали ти казах, отиваш отзад тях. Спри, само ще скъбиш патроните. И на такава резолюция сме го пуснал, че не се вижда колко патрони трябва да има още. Отиваш зад него и го стреляш отзад. Не, тук бе! Ти стреляй. Карай. Уау! Стоп сега, стоп! Казах ти стоп! Ти продължаваш да даваш газ. Чакай! Изчакай сега. Стоп! Чакай! Защо стоим пред него и го стрелами? Сега набягаме. Чакай да видим нещо направихме ли му? Не. Там дет не стреля, трябва да ги убиваме. Стреляме някакъв. Дет не можем да му направим нищо. Все веригите учваме. И му няма нищо. Спри! Абе, да минаваме на следващия. Минаваме на следващия. Той знаеш къде е? Аз съм. Ето тук. Ма него дори няма да можем веригата да му ударим. Виж какво си имам. Одял. Какво ти одял, бе, дъждобран? Или някаква завеса. Нищо такова. си дъждобран. И сега да почваме да го стреляме направо тук. Пак ще няма направим, ама... Просто си вървя на пътя. Само на Ма това няма смисъл. Дай да изберем някакъв. Не. Али бе, гъц. Не свършва ли клипчето вече? Не. Колко дълго да го направим? Не, колкото аз искам. Няма да стане толкова. Карал на зигзаг. Отиди до ръката, Гекси. Да ти кажа ли къде е тя? Да. Не на там. Ами на къде е? Чакай. Съм се барая. Върви напред сега. Справо напред. Чакай, изчакай де. Стоп. Събори го. Върви само напред. Чуле, само напред. Само напред. Да, само напред. Без да завършваш на Стъпа това дърво. Няма да можеш, той е много дебел.
Можем. Не иди да завиваш. Ето, събил го. Сега без да завиваш, чуле. И ще стигнеш в дългата река. Видях ябълка на дървото, дето се борех. Добре. Ей, спри! Ехе, като стрелях дори... като стрелях дори не се видях как излита патрона. Или куршума. Без да завиваш. Колко дълга е реката? Ние не сме стигнали чак колко е дълга реката. И седвам. Е дълга рекитката. Какво правиш? Няма ли да стигнеш реката? Ей там е! Ей там е реката, няма ли да стигнеш да я видиш? Не дей да завършиш, ей сега ще стигнеш. Не направя клипси. Аз съм намерил много пъти, ама не съм снимал включения. В самолет искаш да играеш? Не. Карам си да търся рекицката. Ей сега ще я намериш зад хълма. Добре, брате. Добре, аз съм с колетката. Ето я. Уау! Ето я като Дунав е, нали? Дай още напред. Не. Няма да паднеш, бе, дай още напред. Падна. Това е един бариер. Виж сега. Страх пак. Няма да паднеш. Виж сега как е тук. Виж. Ето. Ей, сега преобърнем ли танка? Не стана. И няма да можем да се върнем. Опа-ля! Браво, умнико! Потънах ли? Със самолет! Добре. Ама е в битка или... Не в битка. Айде, в следващия клип вече ще снимам с самолета. Чуле? Ето, спирам клипа, следващия клип вече ще снимам. Чуле как си? Ама той, другия си е с самолет. Да? Другия е само с самолети.